дойда, въобще не предполагаше, нали, какво ще представлява, мислех, че ще е нещо като лекция, или както по принцип. И бях страшно очарована просто какво представлява с всичките тези игри, замъгления и въобще не осъзнаваш, че приемаш някаква информация, която ти е полезна по-нататък, защото просто всичко беше толкова интересно. Добре, забавно ми беше. Малко съм разочарована от себе си. Обаче, от друга страна позитивно, защото видях какво мога да променя, за да станат нещата по-добре. Ами беше полезно това, че разбрах, че имам нужда наистина да уча с други хора. Така ми е по-лесно и така научавам повече неща. И значи самото събитие беше доста професионално направено и се чувствам мотивиран. Получиха необходимите знания, които надявам се ще приложа за бъдеще и няма да са като обикновените хора, които се прибират и след това забравят всичко на следващия ден. Супер беше, направо не мога повярвам, че очаквах такова готово нещо. Искам да ще бъдат обязателно да ми се обадите, да ми поканите пак да дойде, да се скефиме и обязателно просто много беше брутално. Аз още се трепера от вълнение, от кефа, не знам какво да правя вече. Уникални сте хора, обожавам. Супер много ми помогнахте и обещавам, ще уча по-ефективно сега.